Така, здравейте, приятели! Отново е понеделник вечер и отново започвам своя седмичен анализ на това, което се случи около нас в общественото пространство. Честно казано, колебая се дали да правя този запис, тъй като очевидно интересът към подобни включвания не е голям, но в крайна сметка пък нека да уважим дори малкото хора, които следят подобни репортажи. И така, разбира се, тази седмица не беше с нищо по-различна по отношение на актуалната новина, новината на последните няколко седмици, прословутия коронавирус. Тази тема толкова се изтърка, че дори не ми се подхваща, но тъй като очевидно има интерес към нея, все пак ще трябва и аз да кажа няколко думи. В общи линии вижда се, че темата обслужва заинтересовани лица, заинтересовани кръгове по възможно най-добрия начин. Аз съм коментирал всичко това в текущите си постове, които съм публикувал във Facebook. Тези от вас, които искат да се запознаят по-подробно с моята позиция, могат да си ги прегледат отново. Може би на това място трябва да акцентираме повече на различни лични аспекти от тази проблематика. Аз, например, си спомням, че на 3 март на честването на освобождението в центъра на Банкя се засякох отдалече, слава Богу, с една моя стара позната, която буквално днес публикува статус във Фейсбук, че продължава да се намира в ВМА с коронавирус и че се възстановява. Тоест, когато болестта пряко започна да ни касае, все пак тя придоби и някакъв човешки образ. И в крайна сметка се разбра, че това не е онова страшилище, което трябваше да затрие човешкия род, човешката цивилизация и други подобни твърдения. Даже вчера или завчера видях някакъв пост отново във Фейсбук. Очевидно, че в момента през социалните мрежи върви най-активна комуникация. Там ставаше въпрос за това, че българският аналогин хинин, нещо, което ние някога ползвахме масово, било подходящо за лекуване на коронавируса. Та си мислих, след като аналогин хининът се справя, то тогава за какво страшилище говорим. Аз, например, всяка година изкарвам по няколко пъти такива тежки респираторни заболявания, което е спомен от детството, когато вече споменах по-рано. Прекарах двойна пневмония, двустранна,
хроничен бронхит и така нататък. Така че за мен тези неща са нещо нормално, нещо в кръга на нещата, особено сега, когато в последните 12 години всъщност активно работя с студенти и ми се налага да говоря пред тях непрекъснато. Но, вие сигурно очаквате от мен някакви анализи на борса, на икономическо състояние, на света, на страната ни. Препоръчвам да следите това, което излиза на стената ми във Facebook, това, което публикувам в кризата, blog.bg. Разбира се, радваме тази ситуация, това обстоятелство, че след като обявя нещо по един или друг начин, включително и чрез тези видеообращения, след това тези мои тези, констатации, изводи се появяват в публичното пространство, но вече изговорени от други лица, от хора, които са достатъчно познати в обществото. Разбира се, това би трябвало еднозначно да ме радва, да ме удовлетворява, но пък от друга страна е малко тъжно това, че тези хора се възползват от готовия труд на определени експерти, а повярвайте, че за да се изкажеш по един или друг начин, това изисква за мен поне изключително много усилия по непрекъснато следене на едни или други икономически събития, тенденции, процеси. Та, от друга страна е и тъжно, че нито веднъж до сега за тези 12 години, в които съм изключително активен в социалните мрежи и чрез блога си, и чрез участие в различни предавания, телевизионни предавания на икономическа тематика, нито веднъж която и да е политическа сила или организация или движение не ме потърси за пряк диалог, за пряк контакт, тъй като би трябвало и вие да го разбирате, че едно е да преповтаряш думите, идеите, тезите на определен човек, друго е този същия човек да изясни в дълбочина какви са основанията за подобни идеи и подобни тези и съответно какво би трябвало, изхождайки от тези идеи, да се предприеме в бъдеще. Фактически тези, които плагиатстват тези мои идеи, всъщност или трябва да спрат до тук, или трябва да предлагат техни си решения, техни следствия от казаното, което те са повторили, които обаче нямат никаква системна връзка с всичко, което се изгражда като една обща взаимообвързана концепция. Исках поне първоначално мислех да ви предложа
дискусията, която проведох с един уважаван професор, отново в Facebook групата ни, в профила ми, извинете, ставаше въпрос за това, че на 20 март съм публикувал следния коментар в профила си. Там казвам, че с или без вирус глобалната икономика е в дефлационна криза от 2008 година насам. Факт, който до сега се прикриваше достатъчно умело чрез фокусите на стагмистиката и трилионните вливания на големите централни банки. Днешният момент е изключително подходящ, отворил съм скоба, някои страни като Великобритания, Швеция или Беларус не се нуждаят от подобни смекчаващи вината обстоятелства в кавички, затварям скобките, за да ни се разясни отново в кавички, че задълбочаването на икономическата криза не е заради проспаното десетилетие от страна на политици от всякакъв ранг, а поради независещи от нас причини в кавички. И постът ми е с обобщение. Жалко, че прогресивното човечество в кавички не обърна внимание на тези предупреждения. Нещо повече. Тогава заклейми авторите на подобни предупреждения, в които се казваше, че глобалната системна криза неизбежно ще продължи да се задълбочава, което всъщност наблюдаваме в момента. И същото това прогресивно човечество през цялото това време, през всички тези години, заклеймяваше авторите на подобни прогнози и сега на властимащите им остава или да въвеждат военновременни мерки, които ние наблюдаваме около нас, или да ни оставят да се потопяваме все по-надълбоко в икономическата безпътица на тази невиждана до сега глобална икономическа криза. И в тази връзка си спомням и един такъв случай, когато преди 10 години в шоуто на Слави организираха някаква рубрика «Искам думата». Та всеки можеше там да се яви на кастинг, за да изкаже някакво мнение, което го вълнува, което го тревожи, което отнема от съня му, както се казва. Аз тогава реших, че трябва да се явя, за да обясня най-напред на България, оттам насетне, ако могат да чуят и други хора в други държави от Европейския съюз, че кризата от 2008-2009 година не е обикновена циклична криза, а че това е криза на модела на икономическо развитие, една системна дефлационна криза на същия този модел, срещу която трябва да се борим не с парични вливания, а с предприемане на много по-сериозни мерки. Ако не се направи това, беше моята теза, светът ще влезе в всякакъв род конфликти, всякакъв род извънредни събития и така нататък. И най-важното, ще влезе в необратим процес на деглобализация. След това се случиха арабските революции, арабската пролет, която, както се казва, опрява в Сирия и оттам вече не можа да продължи. След това се случи преврат в Киев,
Сега виждаме какво се случва с тази до голяма степен измислена пандемия, тъй като вече споменах, за мен новият вирус е просто един от многото вируси, с които човечеството трябва да се прибори. Да, като при всяка грипна вирусна епидемия, най-вероятно ще има и летални изходи, но без това, за съжаление, не може да се мине. Човечеството за това е оцелявало, защото то се е обновявало. Всеки един от нас рано или късно ще си отиде, дали от една или от друга болест, това вече е въпрос на Божия воля. В тази връзка аз си спомням, че преди 2-3 поколения хората си заминаваха някъде около 50-та, 60-та година и въобще хората на 50 години, наколкото съм аз сега, се смятаха за изключително така хора на преклонна възраст, възрастни хора, на които, разбира се, освен че се отдаваше почет и уважение, крайна сметка се оставяха да се отдадат на заслужен отдих, почивка, равносметка на изминалия път. После се случи така, че 60-70 годишните вече бяха границата на човешкото преживяване, на човешките индивиди в нашите страни, в Източна Европа. Сега възрастта, продължителността на живота все повече нараства. И в страни като Франция, като Германия, може би в някаква степен и да речем също тази Италия, възрастните хора вече доживяват и над 90 до 100 години. Именно тази категория от свръхвъзрастни хора в момента страдат най-много от новия коронавирус. Да, връщам се към темата за глобалната икономическа дефлационна криза, която, както повече от десетилетие предупреждавам, ще е последната за човешката цивилизация в рамките на капиталистическия модел на развитие. Спомням си, през 2009 година, мисля, че беше, на една конференция на КНСБ, завърших изказването си с тази прословута сентенция, която беше популярна в началото на 90-те години в България, в леко изменен вариант. Тогава на митингите, на площадите, така беше модерно да се озвучава лозунга: комунизмът си отива, спете спокойно, деца. Та през 2009 година на тази конференция на КНСБ обявих в края на доклада си: капитализмът си отива, спете спокойно, деца. Сега виждам, след повече от десетилетие, вече много хора се съгласяват с подобна теза. Един достатъчно компетентен автор, икономически журналист на 24 часа, Георги Найденов, беше публикувал дори подобна статия миналата седмица в своя вестник. Може да я прочетете, интересна е. Интересна статия, да. Така че виждате как светът постепенно се движи в тази посока, в която прогнозирахме тогава. Това очудващо високо съотношение между прогнози и вече реално случили се събития, което отива
почти до 100%, ми дава основание да смятам, че и последващите прогнози, които даваме, ще имат голяма степен на сбъдване, на случване. А те са такива, че светът ще върви към тази деглобализация, за която говорихме. Тя вече е в ход. Виждаме как правителствата в отделните страни започват вече да отработват различни варианти на гражданска защита. Това, което ето буквално вчера публикувах като коментар под директното включване на Бойко Борисов, е, че същият вече официално, това, което чухме от неговото изказване, официално обяви за края на либералния модел на европейска солидарност. С вас тези неща ги коментирахме доста по-рано, но ето, че той сега даде воля на своите чувства, на своите емоции. Обяви, че Европейския съюз по никакъв начин не помага на България, че всъщност тези пари, които идват уж по европейски програми за подпомагане на кампанията срещу коронавируса, това са пари преразпределени от други пера, от други европейски програми. Усещаше се така мъката му, горчивината му, че е бил излъган. Жалко, че не ни слушаше, когато му говорихме всички тези неща. Не на него директно, но на най-близките му хора. Може би съм споменавал, че докато партия ГЕРБ беше в опозиция, тогава всъщност само Борисов беше кмет на София, аз бях един от членовете на тази партия. И като опозиционна партия аз се надявах, че когато новите хора около него дойдат вече в властта, ще направят тази кардинална, тази генерална промяна, за която коментирах непрекъснато. Тогава непрекъснато и аз се опитвах да им обяснявам за основните закономерности на икономическото развитие. Дори провеждах някакви лекции, обществени, публични, в банка, на които така 5 до 10 човека дори ме слушаха понякога. Предлагах подобни лекции да се пренесат и към партийния актив, с депутатите да поговоря. За съжаление, тази идея не се реализира. Просто тогава депутатите бяха наистина на много ниско ниво. Това бяха буквално хванати от улицата разни хора. Спомням си все още много ярко как след някакви парламентарни избори, явно е било пак 2008-2009 година, се качихме в колата, някакъв стар джип, на току-що назначен депутат, младо момче тогава, който вече виждам, че е един от опитните депутати от ГЕРБ, който непрекъснато вече се появява едва ли не като говорител на парламентарната им група. Та този току-що избран депутат, си спомням, докато бяхме в колата с още двама-трима, прие някакво обаждане от човека, който работеше в неговия бар. Някакво барче си имаше там, в някакво квартално кафене. Тогава това ми се запечатало в съзнанието. Той даваше инструкции, че
на полицаите, които са дошли в барчето му, трябва да се даде почерка само едно кафе и не повече. Не зная какво означаваше това, дали по-рано имало по-големи почерки, когато още не е бил депутат, не мога да кажа. Но в общи линии това беше материала, с който работеха тогава от тази партия. Съответно, след известно време, когато разбрах, че нищо добро и нищо ново няма да се случи на България, още към, мисля, че 2011 година напуснах редиците, самоотстраних се. Преди това, разбира се, 2010 година изкарах цялото лято в Москва при най-големите за мен икономисти на съвремието, Олег Григорьев и Михаил Хазин. И сега продължавам да мисля, че е така. И двамата продължават да са мои приятели. Буквално края на ноември месец Хазин беше в България по моя лична покана, за да участва в конференция, научна конференция на катедрата, в която все още работи в университета. И тогава пък, 2010 година, се случиха големите пожари в Москва, по време на които за малко щях вече да се задуша от тези отровни газове, които се стелеха неумолимо над този световен град. Но тогава си спомням, че изкарах наистина един много ползотворен летен месец, когато всички почиваха, всички бяха в своята заслужена ваканция. Аз се убивах в този световен мегаполис сред тези пожари и тези задимени пространства, за да помогна по някакъв начин на моя народ, на моята родина. Така си ги представях нещата, така смятах, че трябва да се случват. За съжаление, всичко стана по съвсем различен начин, но в крайна сметка всеки заслужава съдбата, която си е осигурил, съдбата, която си е избрал. Нека да се върна последно към това, което вчера господин Борисов каза по повод на членството в еврозоната. Той се обърна към критиците на това членство. Не зная в България действително има ли такива критици, които на официално равнище, на високо равнище да говорят за това, че България не трябва да влиза в еврозоната. Аз съм един от малкото, които познавам и които отстояват тезата. Винаги съм я отстоявал, не съм я променял, че България не само, че не трябва да влиза в еврозоната, а отдавна трябваше да излязла и от валутния борд. И съответно давам примера с това, че да речем, ако Европейският съюз анонсира сега печатането на нови 750 милиарда евро, при паричен агрегат М2, това е широкия паричен агрегат, около може би 10 на трилиона, не съм правил справка, това означава, че фактически Евросъюзът девалвира или поне се опита да девалвира своята валута спрямо външните и най-вече спрямо долара, с около 8 до 10%. Тоест, всичко това, ако ние имахме суверенна парична политика, можехме да го направим с наше вътрешно решение и никой не можеше да ни каже копче. Ето за това става въпрос, господин Борисов.
крайна сметка, пак казвам, избора си е изцяло на българските граждани. Аз с чиста съвест мога да кажа, че изцяло отдадох последните 12 години в опит да променя нещата в икономическата сфера. Именно по тази причина станах партиен функционер. Именно по тази причина възобнових научната си, академична кариера. Но, в крайна сметка, срещнах само стени, само неразбиране, само непокизъм. Всеки търси единствено и само личната изгода, личната далавера. И когато гледат и наблюдават действията на идеалисти, алтруисти като моята скромна персона, хората или си мислят, че съм побъркан, или че просто не желая с тях да разделям някакви уж корупционни практики, които смятат, че може би имам на разположение. Разбира се, всичко това са глупости, но имам основанията така от отношения с близки до мен хора някога да смятам, че мнозина се съмняват в искреността на моето желание да помогна на многострадалния си български народ. За съжаление, това са фактите, така че от тук насетне остава да се опитаме да намерим оптимизма в нашите по-нататъчни представи за това как трябва да се случва живота, как трябва да минават дните ни, ежедневието ни. По-малко да мислим и разсъждаваме за благополучието на обществото, което ни е създало. Сигурно сте разбрали, сигурно сте чели мои постове в блога ми, че винаги съм бил изключително признателен на майка България и това е свързано с съвсем конкретни събития. Може би съм споменавал, че 4 години пребивавах, живея в детски дом, докато бях средношколец, когато държавата изцяло, напълно покриваше всякакви разходи, свързани с моето съществуване, с моето образование. Включително държавата ми подаряваше дрехи, обувки, чорапи, хранеше ме 3 пъти на ден, осигуряваше възпитатели, които ми помагаха, когато се налага в учебния процес. Спомням си, че дори за абитуриентския бал отново държавата ми осигури абитуриентски костюм, който си избрахме в един от универсалните магазини в Пловдив, в квартал Тракия. Така че аз няма как да не съм благодарен на моята държава,
която практически за дълъг период от време, ето 4 години в живота на един младеж, това си е сериозен период от време, фактически ме издържаше, ме гледаше като мое семейство, въпреки че, разбира се, да са живи и здрави родителите ми, които сигурно и в момента ще ме слушат, които все още живеят недалече от Родопите, в Асеновград. Та така, мисля да завърша по този начин. Ако съм разочаровал хората, които са смятали, че днес ще получат с това видео някаква суперценна информация, с която да влязат в борсите, за да направят някаква печалба. Извинявам се, ако не са открили нищо ново в казаното от мен. Надявам се и никой от тези, които индиректно, може би, споменавам или засягам в моите разкази и монолози, да също да не се обиждат. В крайна сметка, човек трябва да бъде откровен с себе си, с съдбата си и да гледа напред. Това е най-важно. Оня ден говори с голямата ми дъщеря, която от Амстердам. Спомена, че там грипът се лекува чрез изграждане на колективен имунитет на местното общество към съответния вирус. Може би трябва да се получим от опита на по-развитите общества от българското и без много паника да продължим да живеем и да се радваме на всеки нов ден, на всяко ново слънце, което се появява на небосклона. Защото при подхода, който в момента е избран, а именно да се затварят хората в къщи, голяма вероятността, че дори да няма много голям брой жертви, както споменахме, това са най-вече престарели хора, то с голяма доза вероятност хората, които са държани един месец в четири стени на своите апартаменти, ще пострадат в много по-голяма степен и това страдание ще се пренесе за дълги периоди напред в тяхното ежедневие, в тяхната работа, бизнес. Буквално вчера прочетох за един случай, при който възрастен човек в банк е бил изритан, изгонен от магазина, защото някой бил решил, че той има право да пазарува само в интервала от 8.30 до 10.30. Та такива неща. За сега човечеството като че ли поддържа някаква видимост на благоприличие, на уважение към различните, но знаем, че в условия на капитализъм, в условия на криза икономическа в една средно развита така държава с
капиталистически обществени отношения, много често нещата стигат до различни форми на нацистски, фашистски диктатури. Дано този път не се случи нещо подобно и дано обществата все пак изберат малко по-хуманна система, при която средствата за производство да бъдат обществени и на тази база да се върви към една иновативна икономика според рецептите на академик Евгений Матеев. Спирам до тук. Благодаря. Успешна нова седмица. Надявам се, че другия път, другия понеделник отново ще си говорим по различни актуални теми на следващия отрязък от 7 дни. Успех на всеки от вас!